Арести и нови разкрития за трафика на мигранти през България. На 8 март започват новините на Нова. Здравейте! Напусна ни писателят Георги Данаилов. Автобусен шофьор остави аутист на гара посред нощ. Представ си в какъв шок изпаднал. И ужас. 12:30 през нощта сам, студеното, тъмното. Голям пожар в София. Подозират умишлен палеж на адвокатска кантора. Очи и уши навсякъде, как телефонът, таблета и дори автомобилът могат да се превърнат в инструменти за наблюдение и подслушване. Напусна ни писателят Георги Данаилов. Той почина на 81 годишна възраст след тежко боледуване. Данаилов беше потомък на известен свищовски род, внук на академик Георги Данаилов и правнук на Марко Балабанов, първият външен министър на България. Книгите на Георги Данаилов твърде често са подействителен случай. Те грабват читателите с откровеността си. При никого. Убийството на Моцарт или емблематичната до Чикаго и назад 100 години по-късно. Наричат я още пътеводител за Америка. И от една страна, моят живот в Америка беше свързан с първата му книга, която бях прочел, и Къща отвъд света беше пък мое зов за завръщане. Автор е на много пиеси и филмови сценарии. Сред тях «А сега на къде?» заедно с Рангел Вълчанов, както и «Лагерът», написан с Георги Дюлгеров. Той имаше дарба да разказва хубаво историята. Да разказва свързан. Това, което е много важно за киното. Имана! Имана! Красивата му къща в Ковачевица му даваше вдъхновение. А той живееше скромен живот и се радваше на истините в него, казват приятелите му. Хубо пееше. Беше душата на компаниите и в Ковачевица много вечери сме прекарвали заедно. И съм щастлив, че в края на живота му успях да се запозная с него в Ковачевица и сигурен съм, че той е намерил дума си отвъд света и сега. Георги Данаилов или Жожо, както ние го наричахме приятелите му, имаше рядкото качество да се радва на успехите на другите. Винаги е хубаво да смяташ, че някой твой близък не те изпуска из очи. Поради тази причина аз често ходя и на гробищата. Не защото вярвам, че мъртвите ме виждат отгоре, а защото аз си спомням за тях. Аз ги виждам. Поклонението ще бъде в събота от 14:30 в църквата Свети Седмочисленици в София. Сега другите теми от деня. Спецслужбите в акция срещу нелегалните мигранти само за последните 3 дни са проведени 3 операции, разбита група за трафик на бежанци. Повече информация от Дислава Георгиева. Добър вечер. Добър вечер. От Лъвов мост, или още и по-известен като меката на бежанците. Причината е, че тук се намират хостелите, които много често приютяват нелегалните мигранти. При последната спецакция всъщност е разбита международна група с българско, иракско и алжирско участие. Паралелно с тази спецакция има и друга спецакция, при която е заловен камион, в който е имало 60 мигранти. Всичко за борбата на службите с нелегалните мигранти и трафика им от тук за Западна Европа разказваме сега. Двама българи, трима иракчани и един алжирец вече с обвинение за трафик на хора. При претърсванията в дома на едно от лицата е намерено незаконно оръжие. И според отделно в едно от българските лица са намерени взети множество, да ги наречем, тефтери, с оглед на това, че същият с многобройни вписвания на различни суми, с оглед на това, че това лице се е занимавало с, го наречем по този начин, действие на
известната арабска система хавала за, да речем, специфично банкиране, което е традиционно в арабските среди. Хавала е стар арабски начин за разплащане с мрежа от посредници. Човек в Турция получава парите и когато трафикантите преминат с бежанската група през България успешно, сумата се превежда на друг посредник, който я дава на трафикант. Посредници има във всяка страна, през която преминават бежанците. Сумите варират различно, зависи какви са хората, от 600 до 1000 евро за България. Колко нелегални мигранти са успели да прекарат трафикантите, не е ясно. Ден преди разбитата група трафиканти, столичната полиция получава информация. И тук, на това кръстовище в квартал Надежда, спира камион, в който има 60 мигранти. 57 от тях са с документи от дома за временно настаняване в Хармали. Трима обаче нямат статут. Интересното там е, че водача на камиона след тестване за алкохол се оказа, че с 2,9 промила алкохол в кръвта в така изключително неадекватно състояние да извършва тази дейност. На метри от кръстовището, на което е заловен камион с пияния шофьори мигрантите, е офисът на фирмата собственик на товарния автомобил Йоана Л. ЕООД. Офисът на фирмата се оказва жилище. Отваряни възрастна дама. Търсим собственика на фирмата. Любомир Михайлов, нали това е 37-ми апартамент? Да, 37-ми, няма, те са на работа. А къде мога да го намеря? Еми в Костинброд. Стигаме до гаража на фирмата в Костинброд. Любомир Михайлов, търси ме. Може да ми кажа. Е, това са неговите камиони, как не може да ми кажете? Те са негови, аз не съм негов. Всички в гаража в Костинброд твърдят, че Любомир го няма. А полицията разследва дали фирмата му е част от мрежа за трафик на мигранти. Само от началото на март месец 55 мигранти са пробвали да преминат нашата граница. За броят им за месец февруари е малко над 140, а за януари 220. За миналата година службите са засекли близо 4600 опита за преминаване на нелегални мигранти на нашата граница. Информация на Десислава Георгиева. Благодарим ти. Продължаваме тази тема. Кой е връзвал с свински опашки нелегални мигранти в Странджа планина? Този въпрос остана без отговор, след като съдът оправда на първа инстанция Петър Низамов Перата. Самия той обясни, че е невинен, защото няма доказателства да е завързал бежанците. Той отказа да каже кой е извършителят, въпреки че е бил част от гражданския арест. Прокуратурата ще обжалва присъдата, защото според държавното обвинение е имало натиск върху свидетелите, които в края на делото са се отказали от показанията си. Защитният свидетел, който беше, че някой се е сменил показанията. Единствено защитният свидетел, който е под протекцията на прокуратурата, който аз не знам кой е, защото е анонимен свидетел, няма как да разбера. Той е техен свидетел, той смени показанията, те след това го разпитваха още три пъти. Той потвърди, че не съм аз човека. Какво? Ако не сте вие човека, който че аз какво? Съм повлиял на защитата. Че не сте вие човека, който, който какво? Е... Който ги е вързал с свински опашки. А кой ги върза с свински опашки? Ами, мислите ли, че ще ви дам обяснение точно на вас пък? Кабинетът Герджиков променя отношението на държавата към бежанците. Следващата седмица ще е ясно какви точно ще са новите правила за настаняване на мигранти в България, но според правителството се налага по-категорично отстояване на националния интерес, както и гарантиране на сигурността на страната. Един инцидент от София палеше изпепели адвокатска кантора в центъра на града. Евакуирани са хората, намирали се в сградата, пострадали няма. Умишлен ли е бил палежът? Тина Ивайлова работи по темата. Тина. Здравейте! Истински екшън тук в тази жилищна сграда днес. На обед това се случва, докато четири нищо не подозиращи юристки работят на работното си място в кантората, която се намира на първият етаж. Кантората е на адвокат Борислав Беев. Всичко изведнъж става в пушек, гръм и те са евакуирани. Ток все още няма почти в цялата сграда, а палежът е умишлен, категорични са разследващите и работят по няколко версии, включително и неуредени бизнес отношения. Но вижте какво се случи по-рано днес.
По първоначални данни пожарът е бил умишлен. Тук, на вратата на адвокатската кантора, е било поставено самоделното устройство. В момента на избухването в кантората на адвокат Борислав Беев е имало 4 юристи. Те са били евакуирани и са получили медицинска помощ. За щастие, жените са невредими. На първия етаж. Не желаем коментар, защото сме адвокати в кантората. Да, да. Подозирате ли, че е умишлено тогава? Не всички пушили, не изхвърляме пасове, няма как да е станало. Никой не е виждал адвокат Беев от седмица, а на 1 март пред сградата на кантората са били запалени и двете му коли. В случая някога във времето, когато първоначално е започнал дейността си, съм му осигурил условия да работи. Обадило ми се, че има нужда някой един вид да помогне на брат ми, защото брат ми в момента е сам. Кантората на Борислав Беев се намира на улица Братя Миладинови. Той живее в същата сграда, която беше евакуирана и остана няколко часа без ток. Опитите ни да се свържем с Беев останаха без успех. И нова версия за убийството на 15-годишния Георги. Авторът е войчото на момчето. Той разказа специално за Нова, че грабежът не може да е основният мотив за убийството и допълни какви са истинските причини за това престъпление, трябва да установят разследващите. Войчото на убития Георги разказа, че в деня на престъплението момчето имало в себе си 5 лева. И едва ли грабеж може да е основната причина за жестокото посегателство. Илиян Илиев обаче е убеден, че именно Йоан е извършителят на убийството. Аз вярвам, че наистина Йоан Матев е извършител. Въз основа на това, което полицията е извела като доказателствен материал, просто за мен... За другите говорим. За другите, за другите невинни, които са невинни. Да, но и не са подали сигнал. Те какво са разсъждавали, не мога да кажа. Но вероятно това е съвестта, малко ли много ги е накарала те най-накрая да проговорят. Институциите проверяват училището, което е завършил Йоан Матев. Причината все още не е ясно дали някой в гимназията е знаел какво е извършил Йоан. Въпреки че снимката му е била разлепена в гимназия Езиков свят, никой не е казал, че го разпознава. Опитите ни да получим отговор от директорката на училището остават без резултат. Защо не искате да разговаряте с нас? Скрихте ли Йоан? Наистина ли сте го прикривали? Преди дни в съобщение до медиите директорката на училището заяви, че ще съди всеки, който петни името й. А за мълчанието на хора, които може би са разпознали Йоан, войчото на убитото момче, вини обществото. Всички ние вкупом сме или виновни, или невиновни. Както ще го тълкувате? Хората имат страх. Говорил съм си с много хора. Всеки един човек, с който съм говорил, изразявал някакво мнение, което е възоснова на някакви предубеждения. Какво страх? От това семейство ли, което там хората, в квартала демонстрирало някакво... Не вярват в нищо. Според разследващите, задържаният за престъплението Йоан не изпитвал огризения. А в ефира на Нова, войчото на жертвата поиска хората да се стремят да бъдат добри. Цитирам, напукна всичко. Призовавам хората, ако е възможно, да се опитат една седмица. Да се опитат, да се стремят да бъдат добри. Напукна всичко. Ето така, просто добри. Йоан Матев остава за постоянно в ареста. Шокиращи разкрития след ареста на дребен крадец. Оказва се, че освен автор на серийни дребни обири, неогледният на вид възрастен мъж е и убиец. Преди време ви показахме как 60-годишният Владимир Геров се опитва да отмъкне вакуумирано сирене от магазин в Пазарджик. Задържан е от продавачката с голи ръце. Тя не само успяла да го спре, но и да го обискира и да го задържи до идването на полицията. Камерите показват, че крадял редовно от шоколадови бомбони до бутилка оцет, която помислил за вино. В следствения арест Геров признава, че е убил съквартиранта си с лопата, скрил трупа му под дюшеци в съседна стая, така живял 10 дни преди да бъде хванат да краде в магазина. Сега го очаква доживотен затвор, защото преди 20 години убил и баща си. Няма кой да ми донесе един залък на мене. Това не го ли разбирате ли? Кой ще ми донесе тия дрехи там? Документи имам там, храна имам там. Ако влезе някой да ги украде, само това ме е в живота. И като ще го взема, ето тук аз съм, виж. Аз го разберам. Как да карам затвора, ми кажи? Затвора като си нямаш, няма кой ти даде. Великденските добавки. За пенсионерите официално одобрени. Кабинетът Герджиков прие най-бедните възрастни хора с доходи до 314 лева да получат по 40 лева с априлските си пенсии. Това ще струва на държавата 51 милиона лева.
По-високи доходи през април ще получат над 1 милион и 200 хиляди пенсионери. Сега избори. Две седмици преди предсрочния вод, БСП и ГЕРБ са с изравнени сили. Едва 2% е разликата между двете партии, това сочи сондаж на Gallup International. Сега виждате 30% подкрепа за БСП срещу 28% подкрепа за ГЕРБ. Третата позиция е за Обединените патриоти с 12% подкрепа. Готовност да гласуват за ДПС заявяват 8% от гласоподавателите. Четвърта е партията на Веселин Марешки Воля. 4%-ната бариера за влизане в парламента минава и коалицията Реформаторски блок Глас народен. Но под прага за влизане в парламента остават коалицията АБВ и Движение 21, Да България, както и Нова република. Проучването на Галъп, финансирано със собствени средства, показва още, че около 3% от твърдо решилите да гласуват няма да подкрепят нито една партия на тези избори. А утре в Здравей България, новите 240. Спор за корупцията, спор за сигурността, в пряк сблъсък влизат Татяна Дончева, Ангел Джамбаски и Христо Иванов. Гледайте ги. На опашка за вестник. След скандал и обвинение в опит за цензура, издателите на новия хумористичен вестник Прас Прес направиха акция по продажба на първия брой на Софийския площад Славейков преди седмица. Издаването на първия брой беше последвано от скандал, след като авторите му установиха, че броят почти не е стигнал до будките и заподозряха опит за цензура от страна на разпространителите. Карикатуристите се заканиха да сезират Комисията за защита на конкуренцията. Днес първият брой беше по-късно разпродаден. Ето ви 2 лева. Ама чакайте, ще ми смачкате. Ето ви 2 лева. До кога се връщаме обратно към цензурата? Следващия втори брой, да, организирали сме група доброволци, но ще ползваме и такива стандартни канали, като някои останали независими разпространителски фирми, български пощи също. Много важна европейска тема. България ще има национална позиция за това дали Европа да се развива на две скорости. Информацията дойде след заседанието на служебния кабинет Герджиков. Според двама от министрите, разговорите по темата всъщност предстоят, а разбирателство имало и с президента Румен Радев. Ние нямаме, със сигурност нямаме ползи от допълнителното фрагментиране на Европа ядро и периферия. И тук е много важно като държава членка каква ще е нашата национална позиция. И второто, което е какви коалиции ще търсим заедно с други държави членки. В момента ние много бягаме от един термин Европа на различни скорости. Фактически как живее Европа в момента? Едни страни са в еврозоната, други не са. Едни страни са в Шенген, други не са. И когато го казвам, не е въпрос само на бедни и богати. Дания не е член на еврозоната. Бедни ли са датчаните? Генерал Андрей Боцев е новият началник на отбраната. Държавният глава Румен Радев официално го назначи с указ и го повиши в звание генерал-лейтенант. Доскоро Боцев беше командир на сухопътните войски. Началник на отбраната е най-висшият пост в нашата армия. Той е пряко подчинен на президента като върховен главнокомандващ. По света, световните лидери в производството на техника в паника след публикуваните вчера от WikiLeaks документи, че ЦРУ е шпионирал стотици хиляди хора през телефоните, таблетите и телевизорите. Гигантите взимат спешни мерки, за да запълнят пробивите в сигурността. Оказва се, че агенцията е използвала хакерски програми и вируси, за да проникне в устройствата. Последва и реакция на американския сенатор-републиканец Джон Маккейн. Той заподозря сайта WikiLeaks във връзка с Русия, но поясни, че няма доказателства за това. А как се прави технологично подслушване на телефон, на телевизор? Николай Василковски знае повече за това. Нека слушаме те. Всяко устройство, което е включено в електрическата мрежа, работи с батерия и има връзка с интернет, може да бъде подслушвано. Ако някой по някаква причина желае да ни наблюдава и слуша, обаче трябва да активира това на съответното устройство. Това пък става чрез вирус, който ще превърне телефона, да речем, в камера за наблюдение и подслушване. Хакерите не спят. Ето на тази карта до мен можем да видим тяхната дейност в реално време. От тази карта също виждаме, че най-често атакуваните сектори в икономиката са банките, сферата на услугите и телекомите.
24 часа в денонощието сме заобиколени от така наречените електронни предатели. Устройства, които могат да станат плячка на злонамерени хора. В спалнята, в кухнята, в офиса, дори в колата. В по-новите автомобили, в които има голяма степен на автономност и връзка към интернет, това е съвсем реално. Имаше и такива случаи за хакнати коли от разстояние. Ако проникнат в колата, хакерите могат не само да слушат, могат да овладеят и управлението. Експеримент на списание Forbes доказва това. Вау! Можеш ли да я накараш да завие наляво? Ако караш с 100 км в час, това може много да усложни нещата. Какво направих всъщност? Овладях компютър на колата през GSM мрежата и подадох команда да паркира. По същия начин могат да накарат лаптопа да ни наблюдава или пък телевизора да ни подслушва. Единият вариант е да се използва за вреден софтуер, другия е да се намират слабости в операционната система, която го управлява. А в Германия изобретателни хакери успяха да превърнат една детска кукла в устройство за подслушване, разказва експертът по киберсигурност Божидар Димитров. Помещението може да бъде подслушвано чрез куклата, както и куклата да разговаря с детето. По команди на хакера. Целта на хакера е да ни накара да приемем изпратен от него зловреден код в телефона, таблета или в телевизора. Тоест отваряте някакви сайтове, кликвате на даден линк и сваляте файл, който има злонамерен код. Този файл може да бъде както документ, който използваме в ежедневието си, така и снимка. Оттам нататък микрофонът и камерата на устройството стават очи и уши на човека, който иска да измъкне нашите тайни. За новините на Нова, Николай Василковски. В Гърция фермерското недоволство доведе до сблъсъци с полицията. Части за борба с безредиците използваха сълзотворен газ, за да разпръснат демонстрантите пред Министерството на земеделието в центъра на Атина. Арестувани са двама души. До безредиците се стигна след като представител на властите отказа да се срещне с протестиращите около 1000 фермери, предимно от остров Крит. Земеделските производители са против пенсионната реформа и високите данъци. И у нас протест на земеделски производители. Фермери от югозападна България блокираха по обед международния път за Гърция край Сандански заради забавени плащания. Точно по обед фермерите излязоха на пътя. Причината е спряно финансиране по мерките агроекология и биоземеделие. Да не ликвидира с една дума. Та ние търчиме, всека година сме по Балкана. Сопрате тия пари, по-добре да дойдат да вземат и стоката и ай. Сред протестиращите е и Димитър. Я. Но от дни турам за пръв път чисти дрехи, за да ида на стачка. Отглежда овце и тежковозни коне в санданското село Дамяница. Млад фермер е и въпреки обещаните от държавата субсидии, все още не е получил и лев. Нали искаме да се развиваме, купуваме, даваме куп пари за коне. И сега в един момент спират агроекология. Лично моето обяснение е точно това. Малките и младите фермери да ги нема. И според мене, след да не кажа голема дума, по този начин как се върви, след 3-4 години няма да останат млади фермери. Аз мога да кажа, че съм пораснал с живота и вече една идея имам в главата къде да ги продавам. В тази ферма има над 200 овце и ако скоро пари не бъдат преведени, собственикът им смята да ги продаде. Тежка зима беше с всички фермери. Има хора вече къде почнахме да взимаме кредити, включително и аз, за да мога да изхраниме животните. Ако не дойдат по-със време тия преводи, да знаем на какво да правим. Дали да продаваме от овцете, да мога да си доизхраним животните. Понеже всички си викат, да, идва пролетта, но пролетта е най-тежка за фермерите. А заплашените от фалит фермери заплашват с още протести. В София, пред Земеделското министерство. За новините на Нова е Екатерина Николова. Още един лекар си тръгва от Пирогов. Спешният медик, доктор Десислава Кателиева, е отстранена от лечебното заведение, след като участва в протест в защита на друг лекар, недоволстващ от новото ръководство на болницата. Според доктор Кателиева, уволнението й е отмъщение на служебния здравен министър Илко Семерджиев, защото го е разкритикувала публично. Дни след моите медийни изяви и протестната декларация, която внесах във връзка с сливането на спешна и неотложна помощ чрез националния рамков договор, буквално дни след това съм повикана в отдел човешки ресурси на Пирогов и ми е връчена тази заповед. Някой предупреди ли ви да си затваряте устата?
Имаше един разговор от служител на Пирогов с мен, че когато доктор Балтов стъпи в длъжност, ще разговаря с мен. Да. И до тогава е препоръчително да спазвам известна медийна хигиена. В становище до Нова от Пирогов обясниха, че лекарката е работила там на втори трудов договор и че той е прекратен по правилата. Маги Малеева отново на корта. Как 41-годишната тенисистка се върна в играта, разказваме в новините и още от деня. С какво България е по-добра за живот от Сърбия? За младите няма работа. Всичко, които отива да учат у София, остава си у София. И нова мода за 8 март. 20 лева за снимка с празна кутия от скъп парфюм. Не пуснаха млад мъж с аутизъм в междуградски автобус, за това се оплака майката на 23-годишния Йордан в социалните мрежи. Как и отговориха от фирмата превозвач? Фактите търси Вероника Димитрова. Сигурно се чудите защо не спя по това време и съм в нета. До сега говорих и успокоявах Йордан, моят син. Беше оставен сам в нощта на автогарата във Варна от шофьор на автобусна фирма. Постът е на Диана Ремесал, майка на 23-годишно момче с аутизъм. Моли за помощ приятелите си във Фейсбук в 5 сутринта, след като цяла нощ не знае къде е сина й. Отказали да го качат в последния автобус от Варна до София, твърди жената. Той си чака реда да се качи, обаче билета му някак си се смачкал. Заради заболяването си Йордан не успял да обясни нищо на шофьора. Обадил се на майка си. Аз казвам, бързо включи на високоговорител и ми дай на шофьорите да говоря. Той включи. Аз чувам оттам ругатни, псовни, махи се от тук, идиот такъв, и никой не говори с мен. И така Йордан останал сам на автогарата във Варна, без да познава никого и без да има къде да спи. Бил афектиран и объркан и затова изключил телефона си. Представям си в какъв шок е изпаднал. И ужас, 12:30 през нощта сам, в студеното, в тъмното. На следващата сутрин се прибрал в София с автобус на същата фирма. Вечерта обаче бил неадекватен, твърди управителят на фирмата. Видели го на камерите в автобуса. С вилица в ръка, плик, найлонов с мръсни чини и ножове. При поискване на билета от страна на служителите, момчето се обърнало и си е тръгнало. Майката не е звъняла на диспетчерите. Не било вярно и че шофьорът на автобуса е гонил и псувал сина й, уточняват още от фирмата. Шофьора няма допир до настаняването на пътниците. Има служителка, която отговаря за това, но за мен е необясним факта как може един родител, знаеки, че детето му има проблем, може да го остави на другия край на България. Психолозите също смятат, че аутистите трябва да се движат с придружител, колкото и да са самостоятелни. Човек, който не знае какви са особеностите на хората с аутизъм, няма как да знаят как е най-добре да постъпят в момента. От автобусната фирма ще заведат дело срещу майката за клевета. А тя се надява на извинение. За новините на Нова, Вероника Димитрова. Сега къде хората живеят най-добре и къде работят най-добре? Най-добрата държава в света е Швейцария. Не е особено ново, това твърди доклад на американското издание US News and World Report. Проучването подрежда 80 държави по света по различни критерии, като качество на живот, бизнес среда, но ето първите 5 места след Швейцария. Канада, Великобритания, Германия и Япония. Съединените щати падат до 7-ма позиция заради победата на Доналд Тръмп в президентските избори. Русия заема 27-мо място, като основната причина за това е трудната бизнес среда там. Къде е България? Класацията я отрежда незавидното 63-то място. Там сме заради корупцията, заради престъпността. Положителните фактори за страната ни са такива като, например, богатото ни културно наследство. Западната ни съседка Сърбия заема последната, 80-та позиция. Нашият колега Данаил Глишев попита българите там, къде се живее по-добре. И що сте пенсионери се? Я съм пенсионер. Знаят ли хората от западните покрайнини в Сърбия на кое място са според класацията? Аз мисля, че е по-далеч. Може и към 100-то място, че. Ма тя е 80-то, няма 100-то. Но няма. Да, много лошо се живее. Много защо? Лошо. Ебе, как защо? Не работиме, нямаме работа, нямаме фабрики. На 8 март жените в Цариброд не име до празника, макар че го зачитат. Майката на Бета Блага е категорична. Па и българето по-лежве.
По-хубаво живея него тук. А защо е това? Не знам. По-големни ми е стандартът, мисля. Пенсионерите като Любе смятат в пари на 30 дни. Какво са 100 евро за месец дана? Толкова ли ти е пенсията? Толкова ми. За младите няма работа. Всичко, които отива да учат у София, остава си у София. Наистина ли? На 70 км от София се живее по-лошо. В Цари Брод не личи да са по-назад от средното за България, но мнозина работят у нас. И не само защото знаят езика, а и заради стандарта и условията. Като Саша Леков. Работиш в България? Да. А живееш в Цари Брод? Е, така е. Така, къде е по-добре? Е, насекъде е добре. И тук, и там също е, само, що тук нямаме работа. И сме тръгнали за хляба. България е на 63-то място от 80-те класирани страни, зад Колумбия и преди Тунис. Миналата година тя е била на 48-о място, но тогава класацията е била само от 60 държави. За новините на Нова, Данаил Глишев. 8 март е първата дама Десислава Радева с поздрав към жените за празника. Истината за жената е казана отдавна, пише тя в послание във Фейсбук и цитира стихотворението «Да бъде жена» на Блага Димитрова. Съпругата на президента пожелава на всички празнуващи да са съвършени, уравновесени, удовлетворени и да не забравят никога, че са спокойствието в живота на мъжете. И пак за днешния ден на женски таксита, безплатен грим на летище София, шофьори, джентълмени и шествие на токчета. Това са само част от разнообразните инициативи, с които се отбелязва Деня на жената. Надя Хамдан посети някой от тях. Надя, какво видя? Добър вечер. Започвам отзад напред. Първо продължава търговията с цветя за всички закъснели, които все още не са купили цвете за любимата или за майка си. А иначе, преди малко приключи шествието, което е женското шествие, което се проведе по пешеходната част на булевард Витоша. То беше протестно шествие, премина с скандирания. В него се включиха десетки дами на високи и на ниски токчета. Някои от тях пък бяха и с мъжете си. Целта на това шествие обаче е да се покаже и да се даде гласност на все още съществуващата неравнопоставеност и дискриминация, основана на пола в някои различни сфери в живота у нас. Като пример, жените в България все още получават по-ниски пенсии, по-ниски заплати, а женското присъствие в парламента е едва 19%. Поводът е и националната стачка в Съединените щати, наречена Ден без жени. С подобни шествия има днес и в още 30 държави по света. Хиляди цветя по улиците и едно по-усмихнато пътуване в автобус на градския транспорт. Така започна празничният 8 март за много от дамите в София. 27-годишният Александър решил да усмихне всички дами в автобус 204 тази сутрин. Затова закачил бележка, на която написал нещо просто, но много положително. Днес сутринта се случваше да ми благодарят за това, че съм се сетил да поставя такава табела, защото всеки е напоследък изнервен от натовареното ежедневие. Исках просто малко да се приповдигне настроението. И като цяло аз съм усмихнат човек и обичам да виждам весели хора около мен. И успява. Десетки дами се усмихнаха днес, благодарение на Александър. Усмихнем и особено, че шофьорът е млад човек и младите хора се сещат. И от рейса се качваме на такси. Днес ни вози 23-годишната Меги. Тя е студент в Софийския университет и в същото време от половин година работи като таксиметров шофьор. Обикновено жените доста ми се радват. Случва ми се мъжете да гледат малко по-скептично. Меги днес участва в инициативата «Дами карат». Целта е да се разчупят стереотипите, че жените са лоши шофьори. Инициирахме безплатен превоз от дами шофьорки, опитни. Жените са добри шофьори. Жените се оказа според статистиките, че всъщност предизвикват много по-малък брой пътно-транспортни произшествия, или по-точно 6 пъти по-малко. А според Меги си има обяснение за това. Ние сме доста по-внимателни от тях, поради причината, че сме малко по-страхливи и обмисляме всяко едно действие малко повече. И с таксито до летище София. Тук изпращат дамите на път с безплатен шоколад и грим. Всяка дама по различно време открива грима за себе си. Някои подраняват, други има какво да учите първа. А целта е да се отбележи подобаващо денят на женската красота. И допълнителен ефект. Така дамите освобождават напрежението и стреса преди полета. Или да зарадва приятел в чужбина. Това ще направи Лилия, която отива на гости в Англия. Надявам се и той да се зарадва, като му види. Нямаме много време. А за дамите, които няма кой да ги зарадва, вече има решение. Хит във Фейсбук на 8 март стана една обява. Дали на шега или наистина, тя предлага празна кутийка на Гучи или Долче и Габана за селфи снимка за Фейсбук.
Ние, нашите и вашите. Най-новият български сериал в ефира стартира тази вечер със специален двоен епизод. Романтичната комедия събира под един покрив двама влюбени, пет деца и за капак една тъща. Часове преди началото Ивомира Пехливанова направи ексклузивна разходка в дома и в кръчмата на новосъздаденото семейство Иванови. Тишина и звук. Начало. Бле, мамо, всички ли мъже са такива идиоти? Сериалът «Ние, нашите и вашите» е творческа адаптация на хитовата испанска поредица «Ло Серано», пожинала успех в над 20 страни по света. 6-2-7, втори. В нелеката роля на глава на 8-членно семейство ще видим актьорът Кирил Ефремов. А в образа на нежната половинка от двойката влиза Елена Петрова. Двамата играят за първи път заедно на екран. Искам да кажа, че господин Ефремов много ме размива. И много хубаво работи, много бързо. Комедията, това е най-трудният жанър, защото драмата, ако не стане, играеш нещо там драматично, нали, казваш, айде. Но ако не ти е смешно, колкото и да се пънеш, не става. Аз до сега съм правил само драми, общо взето. И за първи път се впускам в някоя такава. Бих я нарекал на този етап, поне това, което гледам, че е нещо като романтична комедия или комедия с елементи на драма. Неволите в голямата семейна къща се редуват с тези във фамилната кръчма. Намираме се в нашето заведение, Белите крилца. Това е моят брат. Казва се Зорко. Защото съм роден в Озор. Там съм заченат. Да. Той много ми помага. Едва ли не като баща, защото нашите родители са починали по-отдавна. Без думи аз го гледах. И затова е толкова големичък. Как се спогаждате? Никак. Аз работя, той харчи. Обича често да се жени. А пък аз въобще не обичам да се жени. За новините на Нова и Ивомира Пехливанова. Така завършваме. Приятен празник на всички. Хубава вечер. До утре. Какво още ще се случи? Късните новини са в 23.30 с Надежда Узунова.